Международен младежки фестивал „Славянски звън“ е фестивал с конкурсен характер. Той има за мисия да засили ролята на културата като двигател в процеса на културно обновление на град Варна и България. Да се насърчи развитието, обновяването и обогатяването на културния живот във Варна чрез организиране и промотиране на един устойчив младежки фестивал като важен фактор за изграждане на идентичността и неповторимостта на българският език, България и в частност на град Варна. Създаден през 2019 година във Варна от Сдружение „Славянски звън“. Председател на сдружението и директор на фестивала е Искра Иванова, режисьор, продуцент и общественик. Художествен директор на фестивала е оперната певица София Хитова, а секретар на фестивала е актьорът и певец Марчо Апостолов. Събитието всяка година се организира под патронажа на Карен Алексанян, създател и основател на културно-исторически комплекс Двор на кирилицата, град Плиска. Реализирането на проекта е важно за изграждане на културно-социална идентичност, както и за увеличаване на икономическата, социалната и културната интеграция на територията на община Варна, община Каспичан и община Горна Оряховица. Целта е създаване на трайни културни отношения с другите държави. Говорейки с езика на музиката, театъра, киното, танца, художествения текст, изобразителното изкуство, ние от Сдружение „Славянски звън“ като организатори целим да създадем приятелска, творческа обстановка, която да остави трайна следа във всеки пряк участник или зрител на фестивала и да провокира градивен културен диалог. Наша мисия е да създадем един устойчив културен продукт, чрез който да популяризираме град Варна, град Плиска и град Горна Оряховица, като водещи културни средища и неповторими туристически дестинации в България, Европа и света. Международен младежки фестивал „Славянски звън“ е широко спектърен фестивал с конкурсен характер, включващ всички видове вербално и невербално изкуство. Насочен е към млади изпълнители с ясно изразен творчески почерк и конкретна визия за развитие в бъдеще. Фестивалът включва модул музика, категории пиано, цигулка, класическа китара, класическо пеене, поп, джаз, рок, както и народно пеене. Модул танц, модерни и народни танци. Модул театър включва всички видове на театралното изкуство. Модул късометражно кино. Модул изобразително изкуство и фотография. Модул художествен текст. Журито включва в състава си само изявени специалисти от България, Испания, Босна и Херцеговина, Германия и Италия. Всеки модул има различен председател на журиращата комисия. През годините членове на журито са били световно известният тенор Бойко Цветанов, художникът Рубен Санчес от Испания, кинорежисьорът Миле Савич от Босна и Херцеговина, актьорът, преподавател и общественик Марчо Апостолов, Елена Каралийска, професор по пиано в Националната музикална академия Панчо Владигеров, Стела Митева, професор по класическа китара, поп-певицата Силвия Кацарова, певицата, дъщеря на авторката на песента Данюва мама, Зоя Желева Киниц, композиторът Юрий Стойков. От момента на създаването си до сега в конкурса са взели участие над 5200 талантливи деца и младежи от училища, школи и творчески колективи в България и по света. Благодарим за доверието на всички отдадени педагози, които изпращат талантливите си участници в Международен младежки фестивал „Славянски звън“. През 2019 година по покана на председателя на жури в модул късометражно кино, режисьорът Миле Савич, бе организиран културен десант в град Баня Лука, Босна и Херцеговина, в който взеха участие 40 лауреата от фестивала. През 2020 година фестивала продуцира дебютният сингъл „Истини“ на дует Прима Виста, Симона Статева и Николай Караджиев,
като към песента има заснети видеоклип. През 2023 година бе реализиран проект, финансиран от Министерството на културата "Опера в малкия град", който включваше 2 оперни концерта във Варна и Горна Оряховица, в които участие взеха лауреатите от модул музика, категория класическо пеене: Сонг Це, Сима Чи, Уанг Джунран, а корепетитор беше доктор Лилия Жекова, преподавател по пиано в Националната музикална академия Панчо Владигеров. Събитието в Горна Оряховица бе реализирано в арт-салона на Средно училище Георги Измирлиев, известно като Гимназията, по покана на директорът на учебната институция госпожа Криси Аврамова. Гала-концерта на лауреатите традиционно се провежда на 24 май в двора на кирилицата, град Плиска. Датата не е избрана случайно. Целта е всички участници да се запознаят с факта, че кирилицата е азбука, създадена в България от светите братя Кирил и Методий и техните ученици Климент, Наум, Гораст и Ангеларий. Сдружението работи в дългогодишно партньорство с Новицки парти къмпани господин Владимир Новицки, както и с Народно читалище Искра 1924 година Варна и неговият самоотвержен екип, председателят на читалището госпожа Нина Кърджиева и госпожа Калина Иванчева. Фестивалът се финансира с лични средства. Дарители, в това число компания Унифарма, Пека и Красимир Ганчеви и други, както и по проекти към Министерство на културата, Национален фонд култура и фонд култура община Варна. Тазгодишното издание е в 2 етапа. На 1 и 2 април се проведе част от фестивала за желаящите да се включат в град Горна Оряховица. По покана на писателката, общественик и учител госпожа Йорданка Кушева и с партньорството на община Горна Оряховица в лицето на заместник-кмета по култура Петя Иванова, събитието премина с завиден успех. Над 60 участника се изявиха и представиха таланта си пред горнооряховската публика. На 18 и 19 май предстои да се проведат конкурсните модули в град Варна, в концертната зала на Военноморски клуб. Седмицата преди 24 май, Ден на славянската писменост и култура, ще бъде организирана изложба на лауреатите в модул изобразително изкуство на територията на областна администрация Варна по покана на областният управител на града, професор Андриана Андреева. Традиционно в двора на кирилицата на 24 май ще бъде проведен празничен гала-концерт на лауреатите в модул музика. Международен младежки фестивал "Славянски звън" заема своето достойно място в културният календар на България и е придобил облик на значимо културно събитие в Европа, което дава сцена за изява на млади таланти. Фестивалът си има запазени лого и химн и